Трябва да смена спирачките, за пръв път ще ми е, но първо искам да ви покажа какво си купих за колелото, какво ще апгрейдвам и какви аксесуари имам. Също така и какви инструменти ползвам. Може би ще е интересно на някой от вас. Ето това нещо е едно комплектче с инструменти за колело, само за колело, което всъщност беше около 50-60 лева, но постоянно го използвам. И да ви кажа, съм много доволен. Има си опътване. Ето вижте, в него има просто всичко. Ключенца, ето ключ е много готин, с него се развъртат педалите. Устройство за верига. Общото за всичко. Има дори за натягане на спиците ключе. Ето този ключ ще го ползвам сега за спирачките, за дисковете, тъй като са с център лок. Вижте такъв интересен ключ за венците, за венец касетата, когато се разгладя. Като ето има и щангички за смяна на гуми. Ето това ключе също е много важно при смяната и блидването на спирачките. Т25. Имам един също комплект, който си ползвам и за мотора, за всякакви сервизни дейности, и за колата. Това също е от Lidl. Имам винтовери, имам всякакви други ключове, клещи, електрически комплекти, поялници и каквото се сетите. Искам да благодаря на Pump My Bike за съдействието и за съветите. Вместо да ме набутат и да си купа от тях спирачки, те ми казаха да погледна в един много хубав немски сайт, откъдето и те поръчат. Това е Bike Discount. Ето вижте какво става тук. Това е динамометричен ключ от 5 до 25 Нм, ръчен, който ще използвам за някои от болтовете, които са под 5, ще бъдат на ръка. Ползвам спрей на Mukov. Спрейчето е доста добро. Много съм доволен и стига за, може би, доста време. Long Distance, All Weather. Демек става и за мокро, става и за сухо време. Стойка за водичка. Новите педали. Аз съм фен на този тип плочка. 888 с безшумни лагери. Педалите са доста широки, с шипчета. Всяко шипче се сменя. Чантичка за аварийните инструменти за под седалката. Мисля, че е доста добра. Също има и опция да се разширява. Няма да я разширявам, че сме напълни с моите неща. Също така исках да ви покажа какво си взел тук за тюблес гумите. Едно много готино комплектче с много приятно шило. Цак, цак, цак. Да не се налага, де. И порички. Случайно ако спукам и дупката е по-голяма и силната не може да я запълни. Естествено помпичката ще бъде монтирана отново. Моята помпичка съм мисля, че съм ви я показвал в друго видео. Има и за френски, и за вентил за кола. Два режима на работа и манометърче. Калник на RockShox. Той е декоративен калник, но пази често казано от пръски. В комплектчето има опашки, с които да се монтира. Естествено резервна течност за тюблеса. Не съм ползвал до сега никога, нямам представа коя е добра, коя не е добра. Жълта е тази. Yellow Gel на Jaws или нещо подобно. Веднъж на месец трябва да се проверява силната, доколкото знам, или на малко повече, и да се долива или сменя. Това адаптърче е на Magura, тъй като спирачките, които си купих са Magura, MT5, 4 бутални. Искам да спирам възможно най-добре, като предния ротор ще бъде на 203 мм, а задния на 180. И заради това ми трябва този адаптер. По принцип дисковете не се пипат с ръце. Ето това е 203 мм диск. Ще пробвам да го извада без да го пипам. Хубаво е. Има посока на въртене. Лимита на износване е 1,8 мм. Моделът е MDR CCL. И доста е голям. Определено е по-голям. Дано и да спира толкова добре. Така, едно китче, което е за блидване на спирачките. В него има и
100 мл Магура Royal Blood, така се казва минералната течност, минералното олио на Магура. Те използват Mineral Oil и е органично, доста по-френдли за природата, доколкото знам. Имам две спринцовчици за блийдването, маркучле, както и доста полезни джаджи. Преминаваме към черешката на тортата. Самите спирачки на Магура MT5. Ето как идват. Мисля, че 220 мм са маркучите. 4 бутална спирачка. Апаратът е брутален. Това са сейфтитата. Ето тук може да видите накладките. В случая с две цели, но има опция да се сложат и 4 отделни, така че всяко буталце да бута по-своему и по този начин да е още по-ефективна спирачката. Също така има доста видове. Това са перформанс варианта, органични. В случая идва с лошче за 2 пръста, но има опция да се смени с лошче за 1 пръст. Също така те стават и налява и надясна, без нищо да се пипа. Мисля, че само се обръщат и ще се наложи да скъся поне предната, а може и задната. Така че ще имам работа. И това е, приятели, доста чаркове съм назел. Всичко трябва да отиде горе. Други аксесуари имаме там в чекмеджетата от старото колело, така че почвам след малко.